Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Света и у нас в 8. В 12 часа Има такъв народ ще върне третия мандат на президента неизпълнен. Това стана ясно след като вчера лидерът на партията Слави Трифонов обяви, че въпреки усилията на преговарящите и въпреки, че няма по думите му сериозни разминавания в приоритетите с повечето партии, в парламента не може да се събере мнозинство за съставяне на кабинет. Това означава, че и 50-то народно събрание отива в историята и трябва да се готвим да изберем състава на 51-то. Това ще е седми предсрочен вод за малко над 3 години. Предстои президентът след консултации с парламентарните групи и по предложение на кандидата за служебен министър-председател да назначи служебно правителство и да насрочи нови избори в двумесечен срок. За служебен министър-председател той може да избира измежду председателя на Народното събрание, управителя или подуправител на Българската народна банка, председателя или заместник-председател на Сметната палата и омбудсмана или негов заместник. Източният фронт на пожара в Славянка продължава да осложнява ситуацията в планината, където близо 20 дни гори. Близо 150 човека са на терен. Горски, пожарникари и военни вече работят на място. Удължава се 7-километровата просек. Очаква се да се включи хеликоптер на военно-въздушните сили. По-късно се очаква испански самолет да помогне в гасеното. От областна администрация Благоевград съобщава, че пожарът в село Сенокос е почти напълно овладян. И там обаче се правят ивици по периметъра. Пожарникари наблюдават ситуацията край Микрево, въпреки че там опасност за населението вече няма. Близо 3 седмици след пожара в ямболските села Воден и Крайново, при които бяха опожарени десетки къщи, хората там все още не могат да се съвземат. 13 семейства останаха без дом. Осигурени са им фургони и споделят, че условията са лоши, тъй като разполагат само с легла. До сега пострадалите са получили еднократна помощ от 1500 лева, както им се доставя храна веднъж дневно от община Болярово. Оценките на щетите от пожара са изпратени до Финансовото министерство и Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане. Хората са притеснени как ще преживеят зимата, ако се наложи да останат в фургоните. Зимата... Да даде Господ, нали, държавата да помисли за нас, не само за мен, за цялото село, които са пострадали, да направи нещо или къщички сглобени, да се нанесем вътре, да си имаме пак, нали, долу-горе да се възстановяваме и да имаме кураж да напред. А сега аз нямам кураж. Как да отида да работя в чужбина, когато жена ми да го оставя сама в тези фургони? Вълната от протести и безредици в Великобритания продължава. През почивните дни са задържани най-малко 150 души след сблъсъци между полицията и протестиращи. В град Родерам беше атакуван хотел, който приютява бежанци, търсещи убежище. Демонстранти хвърляха дъски по служителите на реда и ги пръскаха с пожарогасители. Най-малко 10 полицаи са пострадали. Антимигрантски протести имаше и в още няколко градове в Англия и Северна Ирландия. Отделни демонстрации не прераснаха в насилие. Имаше и контрапротести срещу крайната десница и в подкрепа на мигрантите. Напрежението на острова ескалира, след като в социалните мрежи се появи невярна информация, че за смъртта на 3 малки момичета в Саутпорт е виновен радикализиран ислямски имигрант. Днес ще се проведе среща на Комитета за извънредни ситуации Кобра. Това не е протест. Това е организирано. Престъпно насилие и то няма място по нашите улици или онлайн. Хората в тази държава имат право да се чувстват сигурни. И все пак видяхме атаки срещу мюсюлмански общности, джамии, срещу други малцинства, нацистки поздрави по улиците, атаки срещу полицията, безмислено насилие и нацистка риторика. Няма да се поколебая да нарека нещата с истинските им имена. Крайно дясно насилие.
Тропическата буря Деби се превърне в ураган от първа степен. Очаква се до часове да стигне бреговете на американския щат Флорида. От Националния център за наблюдение на ураганите предупреждават за животозастрашаващи условия. Деби идва с потенциално рекордни валежи и вълни от 3 и повече метра. Освен Флорида, на пътя на стихията са още Джорджия и Южна Каролина. Губернаторът на Флорида Рон Десантис прикани жителите на щата да се вслушат в призивите на властта и да спазват предварително разписаните планове за спешни случаи. По думите му, ситуацията не бива да се подценява. За няколко района вече е издадена и заповед за задължителна евакуация. Сега останете с прогнозата за времето и Павлета Терзийска. Още новини в 9. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.